A inače na policaj, tako sem izlezla na Amazoni, me klemši. Anti na potu petin. Nov kremim. Ами, понеже си говорихме, че сме семейство, затова вече наистина съвсем основателно мога да се обръщам с братя и сестри и най-скъпи приятели. Ако помислим малко и ако можем да поразсъждаваме, нека да ви предложим датата 14 декември, ден понеделник. Ако сте съгласни след малко умуване, нека да вдигнем ръка за, за да можем да се преброим. Коя дата? 14 декември! Къде ти ли пее? Кой ти ли бе? У, гостелния! И да видим дали ще кажат да дойдат танкове. А така е! Да дойдат Петър Мадареца! Да дойдат танкове! Кои са против? Кои са против? Аз! Защото не чух за какво се гласува. Понеже имаше, всъщност то беше повече под правната форма на особено мнение, а не на глас против и абсолютно коректно. Понеже тук е при нас Тони Кирката, нямаше го един месец, беше ти знам. И това особено мнение на дамата, която е добре известна, особено покрай прокрадването през задните ходове на здравния министър от БНТ. Но това, което казва тя, е абсолютно вярно. Ако има някое извънредно особено положение, особено ако е свързано с това, което може властта да наложи като локдаун в държавата, нека да имаме готовност да си дадем сигнал пак чрез една изява и на улицата, кога да бъде едно по-голямо такова събитие. Но на 14 декември, значи, приемаме, че единодушно сме съгласни и правим отново такова събиране. Ами, значи, ако до 14 декември не са си подали оставката, да му мисля. Правилно, може би, взима е хора. Една от възможностите е, докато работи народ.